Здравейте, отново от Shine Detailing. При нас вече имаме 4 седалки, 2 от BMW F15 X5 и 2 от Audi A8 D4, ако не се лъжа. Предстои пълно реновиране на седалките и след малко ще ви покажа какви точно са щетите по седалките, какво трябва да оправиме и оттам нататък приятно гледане. Започваме с шофьорската седалка от Audi. Има доста места, в които е доста зле, както виждате. Тук имаме изкъсано, цялата страна е протрита, доста дълбоки цепнатини. Като цяло седалката е доста зле. Боята вече тотално е приключила своя живот. Имаме доста големи омачквания в областта на предната част, която се издава. Пасажирската седалка е доста по-добре. Също имаме намачквания на кожата, но като цяло бордовете са в доста по-добро състояние. На гърба имаме тук едни проблемчета, които ще оправиме. Иначе цялата седалка е доста по-добре и ето тук по борда също имаме доста захабени детайли. Така сега започваме с нанасянето на филъра, да запълним цепнатините и да започваме да работим върху седалката. Приключихме с шофьорската и започваме да работим по пасажирската. И възстановяването на седалките на Audi. Сега започваме да ги пръскаме с грунт, за да могат да имат стабилна основа за боята и вие ще видите как става това. И видим какъв резултат ще получим. Когато боята е напълно изсъхнала и имаме две ръце боя върху седалките, започваме с финиша, който е за запазване и съхраняване на боята, когато вече е готова.